Днес алармите ми имат късмет. Чух ги. Този път няма да се успя. Добро утро, хора! Както видяхте, часът е 3:25. Да ставам и да се оправям за работа. Още 5 минути и става 11 часа пауза. След малко ще отида да си огледам камиона. Но вижте навън колко е светло. Направо е разкошно. Там има една пародия на лампа. Такова е. Натам свети, но тук няма. И да, изглеждам така. Все едно съм се сбила с възглавницата ми и тя е спечелила. Машинката ми прави бруталното кафе. Да вземем прожектор и да ходим на контрол. Лампата реши да проработи за мой късмет. Така. Първото нещо, резервуарът. Добре. С това всичко е наред. Да видим другия резервуар. Всички спят. Аз най-работната. Печката работи. Да не кажете, че пестя от нафта за икономия. Радослава! С музика да тръгнем. Да ни е хубав деня. Над полята летиш. Ти сияеш сред цветята, направо цъфтиш. Браво бе, Радослава! Браво бе, Филип! Хвала на тебе с камионо летиш. Не спираш, километри въртиш, мечти събираш. Ей, тъй като се спре направо, умирам. Направо умирам. Излезнахме. Браво бе, Радослав. Браво бе, Филипс, ти звезда си по пътищата. Гониш вятъра с усмивката. Волана танцуваш, не спираш. Всеки е наспрял където намери. Видете какво става, направо леста. Браво бе, Радослава, браво бе, Филип. Хвала на тебе с камионо летиш, не спираш. Километри въртиш, мечти събираш. Пътят бе, гуми шепнат, хоризонти се прегръща. Браво, браво, браво бе, луда главометри.
радост, слава и усъм. С мотори мечти превръщаме света в нашата съдба.